Любов моя, да. Какво се случи? Багера дойде, изрина двора. Ние си мислехме, че сме изкроили всички боклуци, те излязоха още. Още да. Сега обръщам да ви покажа паркинга. Ето така изглежда вече паркинга. Надявам се, че ви харесва. И да не ви харесва, се тая. На мен си ми харесва. На мен и напреди ми харесваше. Естествено, сега ми харесва много повече. Та, ето така изглежда паркинга. Доста голям. Сега колите трябва да се паркирате и там. Ние, между другото, ми е мерак да отида да ги вземем колите. Не, дай, защото трябваше вали. Така ли? Добре, дай да покажем какво става вътре. Ще покажем какво става. Само да кажем на уважаемите зрители, че някога, когато имаме възможност, тук това ще бъде чакалирано, асфалтирано, бетонирано или там каквото друго се сетите. Просто за момента до тук. Финито, край. Вече ще ни гледате само ние, само нас двамата с дидо. Как ядем, дебелеем, ставаме още по-големи и то и то. Или пък ще вземем да отслабнем, защото няма пари да ядем. Градинка, мрадинка. Да. Ще съдиме и така. Между другото, утре идват доматите, ако не съм казала. Утре детко идва с 190 корена домати. 180 всъщност. Краставици и там всичко останало. Така, шишо, показвай набързо какво се случва, за да ходим да пълним лехите. Айди де, ела ти. И ти си бил цял ден тук, аз какво да знам. Еми, виж какво ти прави впечатление, какво не ти прави впечатление. Така, ама ето тук ги няма. Ето, чисто. Само да кажа, че багерчето като натовари, бобкачето като натовари камъка и ще да се сурне в дарето, така че си правете сметка колко е тежало. Не знам. Говорим за камъка, който го извадихме с Миро. Да, те трябваше да го срежете. Нали? Дето го чупихме. Дето го чупихте. Тук има още какво да се живее по принцип. Да, но той пак ще дойде. Но това ще се копае допълнително. Сега, защо не изкопахме всичко сега? Защото следват празници. Никой няма да работи по празниците. Защото видяхме прогнозата за времето, следват дъждове. И не искаме да изкопаем каквото трябва да се изкопае, да седи отворено и да се случи така, че да завали дъжд и да направим голям проблем с къщата. Затова ще говорим с момчето след празниците, малко да се нормализира времето и на нас да ни е малко по-спокойно, когато и Миро вече е тук, да направим дренажа, да отведем водата, всичко да случи както трябва. Нали? Планирано е, ние с дедо няма да копаем, мързеливи сме, затова ще си плащаме. Ще си плащаме. Да. Така, ето тук. Къде са всичките кухни? Изхвърлихме ги. А направо полудях човек, защото половината бяха чисто нови и здрави. Но вече не мога да се занимавам, така че просто им казах. Хвърляй, да, вече ще си купувам или като нищо мога да ти да ги изровя наново. Долу, само здравите. Тук това е неясна концепция все още. Тук трябва да се запълни още малко, да стане малко по-равно. Пак ще го има този склон нататък, но за в момента... Ще направим една подпорна стена. Да, ще има подпорна стена. Ето, аз вече обясних. Да. И тук... Тук ми се иска да има стъпалца. Ето така. Тък, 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 тък. Но ще видим. Входа, както казахме, ще бъде оттам. Тук за сега няма да слагаме мрежата. То е ясно къде е мрежата. Трябва да измислим някаква импровизирана врата, обаче. Просто, защото е разградена работа така. Или просто стена. В смисъл да си го затвориме и за в момента ще влизаме оттам. Да. Но вече знаеме кое, как и що. Да. Сега, проблемът, който много... Съедо съм, че остана, но не стигна времето. Горе огнището остана. Не можаха да го вземат и да го изхвърлят. И горният двор не е заравнен, така че... Така че няма и да косим. Така че не знам. Да. Не знам. Тук се простихме с ябълката, която беше... Да, махнаха ябълката, махнаха този другата клон, ябълка. Тук се махнали, да, ябълка. Да.
Това е корен и не знам дали е корен или клон. Да. Естествено, тук пак стана натурия, но ще изчистиме. Тук трябва да се подпре. И да, ето стана си сушина за материали, за каквото и да е, стана добре. Там си имаме врата, ще си затворим вратата. И започва да придобива някакъв вид. Да. Да. И аз така мисля. Дай се качим нагоре да покажем. Да, да направим тъмнел на видеото. Какъв? Да се позиционираме някъде и да се снимаме. Не, аз ще се добавя после. Хайде давай да вървим нагоре. Как се добавиш после? Както съм натъмнела днес. Те хората не знаят как съм натъмнела. Ще разберат. Така, тук продължаваме на нагоре. Тук е шахтата, където я натрошихме. Както се вижда, тук е позаравнено, но още малко според мен трябва да се дигне нивото. И то трябва да се дигне от тази гледна точка, че там има, там нивото на релакс зоната е много високо и тук има една бабунка, да. Обаче копривата не я е пипал, виж. Да, да. Ти не му казвата и? Не, тъй е решил той. Браво. Така, сега камарите. И отиваме нагоре. Айде да покажем час. Чакай, дай ръка. Така. Еми тук, колкото толкова, ще мина с диска. И това е. Защото са тръгнали някакви хращчета. Но с тримера, с диска, ще ги поукастриме тия хращчета. И така, изгорили сме абсолютно всичко. Няма вече излишни буклуци и така. Сега, това нещо тук е пръста, която ни докара Ради. Плюс тук пръста, плюс компоста, долния компостер, сега ще си влезе в лехичките. Така че сега с Кали се заемаме с точно това, нали? Да, вече всичко ме боли. Добре. Нетко ще ни остане ли на гости с преспиване или? Нищо не каза. Ще видим утре. Окей. Аз утре ще го видя. Ти няма го видиш най-вероятно. Е, ако остане, ще го видя. Да. Окей, давай да действаме. Ще го пазаря. Добре. Мартин, горе-долу си загубил малко инстинктите. Но горе-долу идва на себе си. А. Да. Искаш да кажеш, че домашна котката или вече? Това е паркетна котка вече. Мартин, ей! Некът нашите лулови. Да. Това е котката на Мия. Да. Не, това си е моята котка по принцип. Сега е при Мия. Аз не знам колко време ще остане там. Но колкото и да остане, но лапичките са му още нежнички. Да, да, той цели е сресан, чесън. Некът нашия авантавелник. Не балсамиран, с балсамчета, с... Мириш на парфюм все още? Да, да. Абе, паркетна котка от всякъде. Ама гони връбчетата по дръвчетата. Добре, стига глупости. Лехичките. Да, айде ти утре. Айде. Трябва да съдя. Домат. Да, домат и пипер. Ще ви покажа утре. В следващото видео всъщност ще видите. Нетко какво ми докара. Или може би ще съдя на лайв. Не знам. Да, ние се убихме от лайфовете, че не лъжи хората. Ей, ще видим. Айде. Айде, айде. Ела тук да ми помогнеш да сляза. Така, часът е 18. Не. 17.20. 5.20. Стартираме ли? Стартираме. Айде, хиперлапшче. Да. Искам да изкажа огромна благодарност към всички вас, които ни подкрепяте финансово. Вашата подкрепа ни дава възможност да продължаваме да създаваме съдържание и ни вдъхновява да се развиваме. Специални благодарности към нашите членове: Гита, Миро, Севи, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, Леля Катя Готви, Виктор Георгиев, Боби Дончев, Жорката, Йордан Щерев, Кристиана Тонова, Ангел Донков, Тихомир Славчев Трайков, Мартин, Георги, Марин Костов,
Иван Акова, Мария Иванова, Николай Боров, Виктор, Цветелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Вашата подкрепа е от съществено значение за нас. Призовавам и всички останали зрители да обмислят възможността да ни подкрепят, като станат членове на нашия канал. Вече 3 години публикуваме видеа ежеседмично, без да рекламираме или продаваме каквото и да било. Ето защо вашата подкрепа е толкова важна за нас. Като членове, вие ще получите допълнителен достъп до видеята с вътрешните ремонти на къщата и ще може да видите още много задкулисни моменти. Членството ви ще ни помогне да продължим напред и да подобряваме съдържанието си. Благодарим ви, Дидо и Кали! Часът е 10:20. Вечерта, 22:20. Сега ще покажа ние какво правим навън. Защото първо ни падна батерията на телефончето. Второ се стъмни... Мартине! Мартине! Секунда. Така, ето го разбойника. Сега отивам да ви покажа какво направихме за доматките, които идват утре. И какво? Цял ден нищо не направихме, сега вечерта потъмно. Тъй ли? Аз съм направил. Кой би бял разбрал това? И сега още правя. А Миро? Миро дойде само да се снима във видеото този път. Много ясно. Нали? Нали съм един на звезда вече. Така ли? Ама че никъде ти нещо не свети. А, какво има? Ще ще обясни какво сме направили. Еми, от 6 сега колко часа не знам. От 8, 10 и 20. От 6 до 10? Да. И половина? Да. За 4 часа и половина напълнихме всичките лихи. Само да кажа, че това е мираж, аз не работя с това. Не 4 часа, а 5 часа, защото още половин час имаме да напълним последната. Последната е най-дълбока. И сме готови. Тук ще остане още малко. Поне за там са празни, тези за тук малко ще послегнат. Но това лека по лека и още за тук Калина ще се прави. Да. Калина не е съгласна. И да, и аз също не съм съгласен, ама виж как работя против волята си. Да. Да. Ще се включим след малко от масата. Така, включване от масата нямаше. Включваме се от 12 май. Часът е 12:53. За да сложа край на това видео, бяхме супер изморени. Последната леха я напълниха Миро и Желязко. Просто бях се предал. Добре, че се появиха пак моите спасители. Та, надявам се, че епизода ви харесва. В следващото видео ще видите как вече пълните лихи са засадени с прекрасни доматки. Шиши, за доматките нещо да кажеш? Страхотни са, цъфтят, а то не спира да вали вече 12-ти ден. Наистина, буквално от тогава не е спряло да вали. Само спря да вали на Великден, да си спечем едно агне. И днес дори пак валя по голямата част от деня. Да. Благодарим ви, че гледахте. Чао и до следващото видео. И стискайте палци. За? Да стискат палци. Оу, като каза, между другото, ако някой може да се действа със скална маса за пътя, от някъде, където може да си вземе нещо по-изгодно, дали фрезован асфалт, дали чакъл, дали каквото ви хрумне, специално за пътя имаме голям проблем, защото след като го урониха, няма коловози, а като завали дъжд, както казах, 10 дена вали дъжд и проблема е ужасен. Така че дайте да видим как се прави. Покажете, дайте някакви съвети, кажете с какво да засипеме този път. И когато някой дава съвети, може на лично във Facebook, може в коментарите, ориентировъчна цена, защото
трасето е около колко? Около 300-400 метра. Половин километър горе-долу. Така че сме изключително благодарни. Ако не може да съдействате, дайте лайкче на това видео. Чао и до следващото видео.